За какво е вашият вот днес? Гласувах за Добрич. Всички хора, които живеят в Добрич и милеят за Добрич, да бъдат чути. Призовавам всички добричли да дойдат и да гласуват. Защото хората са по-важни от машините. И се надявам следващия път да има много повече хора в Добрич, които да упражнят правото си на глас. Бъдете здрави! Как ще коментирате ситуацията около изборния процес в последните дни? Странно. Плашещо. Надявам се това да не повлияе на избора на хората. Искрено се надявам. Как ще мине вашия ден днес? В очакване, приятно, с близки хора и с колегите от отбора.